Както си мислиш, че си почти готов с декорацията и правиш така. А уж всичко започваше съвсем нормално. За този тип декорации използвам крем, който използвам и за самото измазване на тортите. Кремът е много вкусен, изобщо не е сложен за направа, идеален е за измазване на тортите, за шприцоване на кадричките. Не е от най-стабилните кремове, трябва да се внимава с него. Но все пак е достатъчно стабилен за изработка на такъв тип цветя. Скулптурирани, но не прекалено стърчащи извън тортата, особено по вертикалната и част. Затова при този тип декорация аз използвам този моя крем, без да забърквам прекалено сложни, маслени или друг тип кремове, които, разбира се, имат място. Просто в даден момент работя с този крем за този тип декорация. Обаче, разбира се, има и своя минус, който доведе до първоначално показания резултат. Тъй като все пак кремът е достатъчно мек, бързо се стопля, особено ако държиш с ръка шприц, шприцовайки различни елементи, трябва да се има предвид тази негова особеност. Но тъй като кремът е вкусен, бърз и лесен, аз не се отказвам от него. Кремът не е тайна, разбито крема сирене с масло и пудра захар. Но тъй като все пак е достатъчно мек, не търпи много корекции по вече направено листенце. И аз хем го знам, хем продължавам с тази шпатула да оправям, да подправям и само влошавам нещата. Затова, ако нещо не ви харесва и не ви доставя удоволствие, просто го разкарайте от тортата и започнете от начало.